Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с Историята оживява, предаването, в което търсим ценните уроци от миналото, които могат да ни помогнат и в настоящето. Скъпи приятели, не превключвайте канала в следващия половин час, защото предстои нещо много интересно. Ще ви разкажем за житейския път на една любопитна личност, която бих казал, че е силно любена и мразена. Той е национален герой от една страна, считан от мнозина за такъв, а от друга, може би предател, не се знае. Това е човек, който се отдава и на революцията, и на поезията, и на държавата. Може би повечето от вас вече се досетиха, че днешният епизод на Историята оживява ще бъде посветен на житейския път на Стефан Стамболов. Една наистина личност, която и до ден днешен разделя обществото, като близо един век след неговата кончина той има своите яростни противници, но и своите яростни защитници. В крайна сметка обаче се оказва, че не само след кончината му, а и при живе той разделя обществото на две. Много добре знаем, че по време на неговото управление той е бил цел номер едно на атентаторите и, както казах и по-рано, бил е силно любен и мразен. Нещо много интересно се случва и след смъртта му, която знаем, че е доста жестока. Той е посечен в центъра на София, забележете, с ятаган. А по време на неговото погребение развилнява се тълпа, прекъсва церемонията, а по-късно гробът му е взривен. Това са, доста грозни сцени. Грозни сцени, които са най-доброто доказателство за това колко силно Стефан Стамболов е разделил обществото. Интересното е, че той е роден още по времето на Османската империя, когато тя е владяла България, узрява като революционер, преминава през тези толкова сложни години след освобожденска България и се усъвършенства като политик и държавник. В крайна сметка той води нацията в едни от най-сложните години и може би най-точната характеристика е, че успява да стабилизира държавата. Успява да стабилизира държавата, но на каква цена? Това е хубаво да се запитаме всеки път, когато говорим за Стамболов, защото инструментите на неговата власт несъмнено са репресиите и терора. Той подлага на гонения всички инакомислещи и далеч не може да говорим за спазване на каквито и да е човешки права по време на неговото управление. Така че да, не пътят може. Към ада много често е осеян с добри намерения, защото много често казваме, че мотива да прави всички тези неща у Стамболов е бил интересен на държавата. Дали е така, обаче ще разберем. Именно наистина тези негови мотиви да помогна държавата, но в същото време не зачита мнението на инакомислещите е и причината до такава степен да си навлякал толкова неприятели. И за всичко това ще говорим с нашия гост, доцент доктор Веселин Методиев, с когото сме сигурни, че който ще разкаже много интересни факти около личността на Стефан Стамболов. Но преди това, по традиция, ви пожелаваме приятно гледане. Стефан Стамболов участва в българския обществен живот в две епохи – преди и след освобождението на България. Роденият през 1854 година в Търново младеж не успява да завърши Одеската семинария, поема «Пътя на хъш» и издава заедно с Христо Ботев стихосбирка. Неговите стихове «Нещемени и богатства, нещемени пари» стават любими на българските бунтовници. Съвременниците му са впечатлени от огненото му слово и характер. Не случайно Стамболов е посочен за заместник не на кого да е, а на самия Васил Левски. Престоят му в българските земи обаче не е особено резултатен. Подобна е и съдбата на така нареченото Старозагорско въстание през 1875 година, на което младият революционер е организатор. Въпреки това, Стамболов става главен апостол на Търновския революционен окръг в Априлското въстание, но и тук не постига успех. Революционната дейност на младия търновец продължава и след освобождението. Той е един от създателите на комитетите Единство и ръководител на Кресненско-Разложкото въстание. Неуспехът на революционните действия пренасочва Стамболов към политическа кариера. Той става изявен член на либералната партия, защитава Търновската конституция, макар и да е депутат неправомерно, тъй като не отговаря на конституционните изисквания за възраст. Скоро Стамболов е избран за председател на Народното събрание. Тази му роля е особено важна в настъпващите събития.
В борбите между русофили и русофоби, Стамболов се опитва да заеме неутрална позиция. Но след детронирането на княз Батенберг на 9 август 1886 година, застава начело на контрапреврата, с който за кратко връща князът на власт. След повторната си наложителна абдикация, Батенберг го посочва за регент. Представяйки действията си като защита на нацията от външни попълзновения, Стамболов допуска русофилите да са преследвани и малтретирани. Той не се колебае дори да позволи екзекуцията на свои приятели от Възраждането. От тук главната задача на наложилия се като първи регент Стамболов е да намери спешно нов княз, за да успокои вътрешно и външно политическата обстановка. Тази задача е успешно изпълнена през 1887 година с идването на Фердинанд Сакскобург-Гота. Българският избор обаче не е признат от Русия, а поради това и от останалите велики сили. В сложната ситуация в България Стамболов изглежда най-стабилният политик и новият княз му поверява министър-председателския пост на 20 август 1887 година. Постепенно Стамболов изгражда своята народно-либерална партия, с която управлява 7 години. С опозицията премиерът не се церемони особено. На легалните партии спира вестниците, въвежда строга цензура, въпреки че е забранена от Конституцията. Невинни хора са хвърлени в затвора, а други са изтезавани, нищо, че и това е забранено в основния закон. Всъщност Стамболов не се церемони и със самата Конституция. Известни са неговите думи, че между родината и Конституцията избира първото. Тази позиция обаче е опасна, тъй като само управляващите решават кой е патриот и кой предател. Нелегалната опозиция също предприема опасни политически ходове. Провокира бунтове, изпраща чети, организира заговори и атентати. През 1891 година при опит за покушение срещу Стамболов е убит финансовия министър Христо Белчев. Премиерът отговаря с репресии, става параноичен и постепенно видните политически личности го изоставят. Липсата на сериозна опозиция е използвана от Стамболов за мащабна модернизация на България. Преустройва се армията, строят се фабрики, ЖП линии, шосета, пристанища, прокарват се телефонни линии, полагат се основите на Пловдивския панаир. Столичният кмет Димитър Петков се заема сериозно с европейския облик на София. Правителството не забравя културата и образованието. Създадено е Висшето училище, Софийският университет, Народният музей, първата професионална театрална трупа. Тази модернизация обаче изисква колосални средства. И Стамболов е първият български държавник, взел външни заеми. От тук нататък се влиза в един порочен кръг. Всяко следващо правителство пристъпва към нови заеми, за да погасява старите. Във външната си политика, противно на своето минало, Стамболов търси приятелството на Османската империя, за да получат права останалите в нейните предели българи. Действително, за 4 години той издейства 4 берата за български владици в Македония и привилегии за българските училища. Близостта с Западна Европа е използвана за сключване на изгодни търговски и митнически спогодби в нарушение на омразния Берлински договор. Паднал от власт през май 1894 година, Стамболов става обект на политическо преследване. На 3 юли 1895 година той е посечен в центъра на София и след 3 дни умира. Погребението му показва нивото на политическите нрави от онова време. Церемонията е нападната от тълпата, ковчегът е бутнат, а гробът е взривен. Наричан от едни тиранин, а от други българският Бисмарк, Стамболов носи в себе си една двойственост. Борец за свобода на младини, а на власт я отрича за другите. Семинарист, който разгонва Светия Синод и променя Конституцията, за да може престолонаследникът да бъде католик. Ярък привърженик на Търновската конституция, но като управник не я спазва. Не може да се отрече, че България търпи бързо развитие при неговото управление. Цената на модернизацията обаче е за сметка на потъпканите граждански свободи. Дали тази цена си е заслужавала, е въпрос на лична оценка.
Връщаме се обратно в студиото, където тук е и нашия гост. Доцент Методиев, имаме по-малко 20 минути да си говорим за една личност, която е доста така многоцветна, многолика. Да започнем с един въпрос, който много често се поставя на масата. Именно в качеството си на революционер, доколко е активен Стефан Стамболов? Доколко той допринася за събитията, които протичат по време на национално-освободителното ни движение? Здравейте! Радвам се, че съм гост на вашето предаване. Българската национална революция има своите гениални водачи, сред които изпъква името на Левски. Вътрешната революционна организация е негово дело. Идеята да се направи въоръжена, организирана съпротива фактически вътре в страната е негово дело. За разлика от Раковски, който е човека измислил националната революция отвън. Любен Каравелов, Христо Ботев и с това някакси изпълваме с задържание лидерството на тази епоха. Стамболов е от следващия ешелон. Революционери, висока степен, развил своите умения и способности в Георгиевския революционен комитет, т.е. в 1875 година, и дал своя принос в опита за повдигането на въоръжено въстание през следващата 1876 година, бидейки апостол на един от революционните окази. Доколко той се справя с тази задача? Често всички знаем за тези обвинения, че не е бил особено активен като революционер. Дава се за пример и Старозагорското въстание. Да, вярно е. Опита да се каже, че хората, които не са направили четвърти революционен окръг, не са революционери, за мен не е сполучлив. Това е въпрос и на вътрешна организация, на наследство, на хора. Много е трудно да дигнеш въстание във Враца. Аз съм убеден в това. Стоян Зимов не е измислен герой, той също в подобна ситуация. Така че там да отсъждаме така рязко и тежко, аз не съм привържен. Силата на Стамболов се оказва правенето на държава. Това е вярно. И всъщност как започва да прави държава? Т.е. какви са първите стъпки на този революционер към политиката? Първото, за което пише Димитър Маринов в неговия биограф, е, че е влязъл в една от най-тежките кризи на самото учредително събрание. Сега дали е точно така, малко е спорно. А когато получава сблъсък идеен и в последствие физически по въпроса за втората камера, че някакъв човек скача се пак на една от пейките в тази зала, в която много българи сме били във Велико Търново и казва седнете си по местата, успокойте се и с този си рязък опит виждаме как наистина някой може да владее ситуацията. Дали е така или не е така, да оставим този спор. Но факт е, че влиза в рамките на руското окупационно управление, работи вътре като чиновник и много бързо се ориентира в последствие след учредително събрание в политическата ситуация, застава на страната на либералите, т.е. заема своята политическа позиция. Ще отиде депутат в първото обикновено народно събрание, където няма да има право, защото няма 30 години. Ще попадне в една много нелепа ситуация. Поредното противоречие в... Да, когато ще бъде там и ще каже на въпроса на министъра на вътрешните работи, който е министър-председател Тодор Вормов, че няма 30 години, че те имат документи и той излиза и казва, вие ли знаете или тези, които ме избраха? Което е изключително хубав отговор. Находчив политически отговор. След това Симеон Радев, великият Симеон Радев, казва, че в едно от заседанията, които нямат стенографски протокол, те са секретни поради решението на тогавашните народни представители, се обсъжда отговора на тронното слово. Това е фактически вота на доверие или недоверие в това време. И либералите искат да запишат, че нямат доверие на финансовото управление. Става Григор Начович, министър на финансите, казва, какво точно, бихте ли казали какво нямате доверие? Държавата е на 6 месеца. Става Стамболов и казва, нямаме доверие на финансовото управление, защото сме повече от вас. Което също е хубав отговор. Политически говоря. Той е желязно прав. Между другото, българската Търновска конституция не предвижда парламентарна демокрация, вотът на избирателите да е задължителен при съставянето на изпълнителната власт. Но именно този натиск на либералите, впоследствие съгласието на българския княз Александър I и разбира се на консерваторите, които са негови по-близко стоящи политически хора, е на 24 март 1880 година да се роди българската парламентарна демокрация, т.е. княз да назначи за министър-председател лидера на спечелилата изборите партии. Ние сме четвъртата държава в Европа, която въвежда този модел, така че имаме с какво да се гордеем по отношение на българската демократичност. Не да страдаме заради днешните неволи.
Наистина впечатляващо е това. Какви са били отношенията между Батенбек и Стамболов? По-късно знаем, че той го посочва за своя агент. В началото княз Александър Първи, както е неговата правилна титулатура, е човек, който седи близко до Константин Стоилов, с който идва. Те имат много близка културна идентичност. Европейци хора. И се опознава трудно с останалата част от българските политици. Става близък примерно с Иречек, защото също му е по-близък така като култура от Централна Европа. Не толкова близкият Стамболов, не е. И не е толкова близък Стамболов с либералната група, където Стамболов е един от младите, да кажем, лъвове на това време. Впоследствие обаче, когато Стамболов става председател на четвърто обикновено народно събрание, това е в лятото на 1884 година, вече тяхната работа е неизбежна. Първият голям общ принос към българската кауза, това е отиването в Плоди след 6 септември, заедно с Каравелов, който е министър-председател. Оттам те живеят много плътно заедно, защото идва сръбско-българската война, идва голямата криза с преврата срещу българския княз. Стамболов създава цялата институционална система на даваща му конституцията права, не да се прави регенство, а да се направи наместничество, тъй като княза казва, той не е в страната временно. За разлика от Петко Ревов, който иска да се прави регенство, в крайна сметка Стамболов организира контрпреврат и връща българския княз обратно на престола. И там вече той, българския княз, взима решение, което Стамболов не приема, но се подчинява. Да се пита руски император Александър III дали да остане българския княз Александър I. И там знаем, че се настъпва един тежък срив, защото император Александър III, писано е внуката, но все още ми се струва, че имаме нужда да доразберем откъде е тази злоба към българите. Той се противопоставя, той мрази в някакъв степен своя роднина, защото те са роднини с българския княз. И започва тази голяма криза, която в Европа ще бъде наречена българската криза. Това е най-голямата криза в това десетилетие на Европа по това време. А преди да преминем към годините, в които Стамболов вече управлява държавата, ми се иска малко да сменим фокуса на нашия разговор и да кажем, що за човек е бил Стамболов. Тъй като ми се струва, че без описание на неговите лични качества няма как дори да си обясним. Вижте, как прав този младеж поема властта. Прав сте. Ние, историците, би трябвало да се занимаваме с хората, нали? Не само с събитията и съвленията. Да се разказва за самия Стамболов е малко на ръба на риска. Бързо. Ще кажа защо. Защото този човек безспорно е бил радикален човек в личния си живот. Това не е този смирен християнин Константин Стоилов, за който самия Свети Синод ще се произнесе, че е един от най-големите християни на България. Обратното, това е един разпасал се човек. Ако така го ползваме с днешен термин, мъчи се в момента да намеря дума от вашето поколение за човек, който обича да... Бохема, казахме ние на времето, нали? Обича купоните, обича срещите, обича картите. И това как се вписва с политиката? Ами не му пречи. Не му пречи със сигурност. Просто го прави по-симпатичен в очите на някои хора, които обичат този начин на живот. Вътре в политиката не му влияе. Напротив, има моменти, в които това влияние не е толкова отрицателно, колкото го прави по-притеснителен. Това личи от неговия дневник по време на тази криза през примерно сента на 1886 година. Стамболов няколко пъти записва, че сънува как една бяла сибирска мечка го гази. Значи за сънувате такива сънища сте доста потиснат и сте употребил количество алкохол, казват докторите. Така че този живот той води и до такива сънища, както се казва. При все по-скоро му е пречило, отколкото му е помагало. Това съм сигурен по-човешки във въпроса, който вие зададахте. Изглежда, че след окончателната абдикация на княз Александър I, кариерата, политическата кариера на Стамболов тръгва нагоре. Той на практика открива Фердинанд. Той може би има огромна заслуга за доведението на България. Вижте, Бог да го прости, професор Радослав Попов написа една много голяма книга за регенството. Описа тези събития. Още Симеон Радев е дал тласъка. Както си признава Симеон Радев в по-късни свои текстове, той е написал в Строителите някои неща повече за Стамболов, отколкото е трябвало. Тоест приписва му заслуги, които са останали. Това е едно от нещата, които според мен е малко повече заслуга приписана.
Всъщност... Фердинанд не е открит от Стамболов, да го кажем по този начин. Константин Хаджикалчев е един от тримата делегати на парламентарната комисия, която се излъчва от Третото Велико народно събрание, прави тази среща на 1 декември. Му е предложено във Виена, във Виенската опера. Да се срещнеш в операта означава да влезеш в света на аристокрацията. Този принц Фердинанд е Кобург. В момента династията Кобург е на престола в Лондон. И до ден днешен е същата династия. Нали? Основана от негов чичо, принц Алберт, на който хората, които ни гледат в Лондон, знаят къде е паметника, срещу Алберт Хол, там където свири моя любим китарист Ерик Клептон. Така че става дума за среща с най-високия ранг на аристокрацията в това време. Там точно кой е разговарял първи с Хаджикалчев на тази тема? След това среща Стоилов с него. Фердинанд много по-късно ще се срещне, а научава от тези хора за това предложение. Във всеки случай, след идването на Фердинанд, малко след това, Стамболов идва на власт и това е неговия звезден миг. Аз тук така искам да един въпрос да задам, понеже няколко пъти споменахме Симеон Радев. Можем ли да определим Стамболов като най-големия строител на съвременна България? Или е пресилено? Аз предпочитам да кажа така. Петко Каравелов, Стефан Стамболов и Константин Стоилов. Така както казвам, Левски, Раковски, Каравелов и Ботев. Крайно време. Просто е крайно време. Понеже има големи разделения и до ден днес между Петко Каравелов, между Стефан Стамболов. Как гледате вие на това? Нека да ги има. Това няма лошо. Това е демокрация. Те са имали различни политически идеи. Няма лошо в това. Въпросът е, кои са тези, които са построили тази държава, модерна европейска държава на българите. Ето тези тримата са, според мен. Така както националната ни революция не може без Раковски, не може без Любен Каравелов, не може без Ботев и най-вече не може без Левски, така не може без тези тримата. Мисля, че приносът е еднакъв. Всеки по своя път, всеки по своя начин. Това са различни хора. Но те тримата между 1879 и 1901 година, когато Каравелов за последен път е министър-председател, наистина са тримата големи. Може ли да изборите няколко безспорни успеха на Стамболовото управление и няколко безспорни... Колкото и да е трудно, със сигурност. Да, точно ще кажа. Така, безспорно трудно ще е. Ще кажа моите мнения за кои са големите успехи. Първият голям успех е да управляваш криза в рамките на закона. Значи е възможно? Не само е възможно. Ами през септември 1886, когато Стамболов е регент, Начович е външен министър. Английският външен министър Лор Идисли е неговото име, изпраща окръжно до дипломатите английските в Европа, когато Русия не иска вече изборите да признава, започват тежките отношения с император Александър III. И в това окръжно казва, че ние заставаме на страната на българите, защото те действат в рамките на закона. Един англичанин да каже, че се управлява в рамките на закона, т.е. големия принцип на английската демокрация, the rule of law, нали, правото на закона, от една шепа българи излезли от Османската империя на азиатска деспотия, далеч от всякакви парламентарни норми, да влезеш, да спазваш Берлинския договор абсолютно точно, да спазваш това, което ти предписва Конституцията, приета по този договор абсолютно точно, е според мен гигантско умение. Не е сам там, нали, казах Начович, но там са и други, и Стоилов е там, и Радославов като министър-председател. Но той все пак държи кормилото. Значи това е първи успех, който според мен е гигантски успех. И в някаква степен е учебник за това как се управлява криза. Другият въпрос е дали четем ти учебници. Според мен не ги четем. Просто трудно се много далеч. Да. И тъй като, за съжаление, времето наистина ни притиска, може би така изградихме представа, че наистина Стефан Стамболов е един от тримата, които са най-заслужили български държавници, но пък в същото време как си обяснявате вие това, което го сполите на края на неговия живот, може би нещо толкова характерно за нас, българите? Има разкази, които са прекалено много и за 30-40 секунди не можем да ги кажем, разбира се. Но аз ще кажа една версия, която аз поделям във висока степен. В 1893 година се прави една организация, която се нарича БМОРО, Български македонски революционен комитет. Става ТЕМОРО, тая македонски, и накрая става ВМОРО. Това са хората, които искат по пътя на Левски да създадат вътрешна революционна организация в Македония и Одинска Тракия. Министър-председателят се казва Стефан Стамболов. Това е човека, който успял да спечели права за българите в Македония и Тракия.
деците, които правят тази организация, искат да работят заедно с София, но София да не им се бърка. Те искат да тръгнат по пътя на Източна Румелия, да правят автономия и след това се съединят. Това е тяхната концепция. Когато отидат при Стамболов част от тези хора, той им казва, веднага се прибирате вкъщи, аз съм български министър-председател, аз ще обединя българите в една държава. В характер, в стила му, вярвам, че е било точно така. Той е убит от македонски харамии. Не му прощават. Мисля, че има такъв проблем. Така мисля аз. Защото той е бил доста рязък с хора, които по принцип също са били резки. Влиза в конфликт, който от позицията на министър-председател му е било лесно, но от позицията на депутат в опозиция става друго. И нравите са били остри, както вие сам казахте. Не толкова, че това е наша българска работа. Аз не приемам това нещо. Това е някакъв опит да кажем, че ние по социална психология сме такива объркани хора, ще си убиеме лидерите. Няма такова нещо. Това е конфликт от друг ранг. Доста групи обаче са били реваншистки настроени към него, поради все пак инструментите на неговата власт, знаем, репресии. Вижте, репресиите са от 7 човека за 9 години. Какво да кажем за комунистите на 11 септември 44-та? Да. Вижте, това, те не сравними неща. Това са легенди, митологизирано нещо. Стамболов е остър поради една причина. Той има истински страх и уплах, че император Александър III ще пусне войски срещу България. Това е неговия. Това е неговата фобия. Това е неговата маниакалност да натисне, да направи удар, примерно върху урни по време на избори, което е правил през септември 1886 година. Един единствен път. Но Стамболов, както пише професор Милко Палангурски, е най-добрият познавач на изборното законодателство, човек, който провежда избори реални, демократични, в които хората гласуват и гласуват за него. Те му дават доверие. Той е водач истински. Той е обичан човек. Той е харизматичен човек. Няма такива неща, че той е създавал фалшификации и прочее. Това са комунистически щуротии. Той е реален демократ, който има срещу себе си истински противник, страшен противник. Има резолюции на император Александър III, в които той призовава да се подкрепят военни преврати в България. Как се води тая битка? Води се лесно, води се с мек брус, води се остро, води се с нагласа за агресия, води се с страшна хъс и мъжка битка. А казахме за човека, че той е бил такъв по характер. Реален демократ и обичан човек, обичан политик, може би. Това е един отличен финал на нашия разговор за Стефан Стамболов. Като отличих, може би най-важно, че наистина не трябва да се пораждат такива разделителни ивици и до днес. Колко те могат да са полезни, ако разглеждаме детайлно всяка една от личностите, но в крайна сметка всички те са работили за България. Благодарим ви, че бяхте с нас.